Здравейте! Мой гост е изпълняващия длъжността управител на Националната здравноосигурителна каса, професор Момчил Мавров. Добре дошли, професоре! Добре се вагли! Как се справяте? Вие нямате подуправители на касата. Самичък сте... Самичък ви оставиха политиците. Намираме начин да се справя. За сега надявам се успешно. Не знам как изглеждам в очите на хората. Аз и Националната здравноосигурителна каса. Но правим всичко възможно касата да работи успешно, да функционира безотказно. Сега ще говорим след малко за... Наскоро имаше протест на фармацевтите. Успяхте да решите проблема. Договорихте се с тях за така наречената такса рецепта. Но нека започнем с един голям въпрос. Източва ли се ресурса на Националната здравноосигурителна каса? Наскоро полицията в прокуратурата в Пловдив повдигна обвинение на двама лекари, които са източили около 13 000 лева с едни фиктивни направления за рехабилитация. Всъщност, колко голямо е това явление? Трудно е да се опишат параметрите на това явление, тъй като няма как да сме сигурни точно кой в кой момент злоупотребява със средства на касата. В момента това е функция на контрола на Националната здравноосигурителна каса. Но този случай, за който вие говорите, цели да ни покаже едно важно нещо. Че когато контролът е комплексен, подходът е комплексен, т.е. в него участват повече от една институция с контролни функции, с различни правомощия, които се допълват, ефектът наистина е по-голям и контролът наистина е по-ефективен. Имам предвид, че органите на прокуратурата, чрез съответните структури и служители на Министерството на вътрешните работи, имат правомощия, които нашите контролери нямат. Съответно, органите на Изпълнителна агенция Медицински надзор имат правомощия, които нашите контролери нямат. Затова нашите усилия са насочени към повече такива комплексни проверки, включително кръстосан подход или командироване на служители от една каса в друга каса, за да можем да засилим контрола, макар и последващ. Но искам да стане ясно. Можем да говорим за спиране на тези явления едва когато този контрол го превърнем в превантивен, текущ контрол. А това може да се случи... Това може да се случи едва когато постигнем дигитализация на всички процеси в системата, в Националната здравна информационна система и едва тогава, когато осигурим необходимата свързаност, за да може нашите контролери, контролерите на Изпълнителна агенция Медицински надзор и на всички структури, които имат такива контролни функции в държавата, да ползват данните, които текущо изпълнителите на медицинска помощ и нашите партньори ще трябва да въвеждат в системата. Да, това е много добро, да се дигитализира процеса. Надявам се, че вече е в ход. Но тук, в този случай, пациента е погледнал какви процедури са му извършени и е установил, че е бил на рехабилитация, без изобщо да е посещавал тези центрове. Колко съвестни са пациентите? От тях ли основно получавате сигнали или по-скоро разчитате на вашите контролери? Ние много разчитаме на пациентите. Не винаги и в предишни интервюта съм казвал, че ефект ще има и тогава, когато направим пациента част от този контрол. Затова беше разработено и едно приложение, което се нарича Е-здраве, което е съвместна разработка на Министерството на здравеопазването и информационно обслужването, за което ние съдействаме с всички възможни средства и което ще стане още по-достъпно за гражданите от 1 септември. Така всеки български граждан ще има възможност да достъпва данните, да вижда данните в реално време в своето здравно досие и ще може да вижда всеки здравен запис, който му се прави. Тоест, ако днес е прият в болницата в Павликени или в Костенбрил, той ще знае, че там е хоспитализиран, ако има достъп до това досие. Ако днес са му направени определени изследвания в лаборатория в Варна, той ще знае, че тези изследвания са направени и Националният здравноосигурителен фонд е заплатил за тези изследвания. Нещо повече, ние вървим към SMS и Viber нотификация към пациентите, като ще започнем с определени таргетни групи. За нас е много важно пациентите да знаят как се използват тяхните данни, как се използва тяхното ЕГН, да знаят кога са приети, кога е поискана консултация, кога, за какво им
е заплатено от Националния здравноосигурителен фонд. Тоест, когато пациентите станат част от този контрол, тогава никой изпълнител на медицинска помощ няма да си помисли да злоупотребява със средства на фонда. Ако един пациент бъде прият в болница, например, той ще получава SMS всеки ден. Какви процедури са отчетени за неговото лечение или в края на лечението му? Да, точно така. Надявам се един ден да стигнем и до това положение, като ще започнем с известяване на пациентите за тяхното състояние на протоколите, при които им се отпускат определени скъпоструващи лекарствени продукти. Може да включим след това пациентите, които се нуждаят от съответни профилактични прегледи, които ще бъдат известявани за необходимостта от такива да им бъдат извършени, както и от самото извършване на съответни профилактични прегледи и изследвания. Надявам се скоро да постигнем и този напредък. Сега имаше едно съобщение, че покрай този случай в Пловдив се проверяват още 1000 други случаи. Всъщност, колко общо проверки вървят в момента в касата за източване, за съмнение за източването ѝ? Точния брой не мога да ви кажа, но може да се каже, че са стотици тези проверки, които вървят не само на централно ниво в Националната здравноосигурителна каса, работят и екипите по районните здравноосигурителни каси и екипите на Изпълнителна агенция Медицински надзор. Разбира се, там където има данни за престъпления, когато става въпрос за фиктивна дейност, обикновено говорим за съставяне на документи с невярно съдържание, винаги там трябва да се включват и екипите на структурите на Министерството на вътрешните работи. Добре. Сега да отидем към една много голяма тема. Има решение на Върховния административен съд, с което отменят няколко текста от Националния рамков договор, които на практика въвеждат лимити. Аз поне като лимити го разчитам за болниците. А те казват, касата няма право да поставя тези ограничения. Колкото пациенти са имали нужда от помощ, за толкова трябва да се плати. Сега какво следва от тук нататък? Първо, в 7-дневен срок вие можехте да обжалвате. Обжалвате ли това решение? Точно така. Днес изтече срока за обжалване на определенията, с което Върховния административен съд спира действието на тези разпоредби. Ние сме влезли в съответната жалба, но независимо от решението на Върховния административен съд, ние ще изпълняваме закона какъв такъвто е. Разбира се, ние ще се съобразим и с определението на Върховния административен съд, и с решението му по спора, по същество, но нека да не забравяме, че в останалата му част Закона за здравното осигуряване и Закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за съответната година трябва да бъдат изпълнявани такива, каквито са. Когато говорим за решението на Конституционния съд, с което се обявява за противоконституционна алинея 2 на член 55А, нека да не забравяме, че алинея 1 на същата разпоредба, на същия този член, все още е в сила. Нека да стане ясно за всички, че Конституционният съд е обявил за противоконституционна постановката, с която се ограничава, се премахва, т.е. ограничението в индивидуалните договори с изпълнителите да се поставят конкретни обеми и стойности. Но законовата постановка, законовата разпоредба, която предвижда, че Националната здравноосигурителна каса планира, договаря и закупува медицинската помощ за здравноосигурените лица в рамките на бюджета и съгласно обемите в Националния рамков договор, е в сила. Как ще го решите този въпрос? Тоест, районната каса не може да има лимит, но в същото време се да казва, пациента трябва да бъде лекуван тогава, когато има нужда. Не бива да се бави неговото лечение. Веднага ви казвам. Точно за това са съответните текстове в Националния рамков договор, които са оспорени пред Върховния административен съд с изключение на един. Въпросният член 394, който или ще бъде отменен с анекс, който ще подпишем с Българския лекарски съюз, или просто няма да се прилага на база съвместно указание, което ще подпишем с колегите от Българския лекарски съюз. Този член 394 преповтаря едно към едно обявената за противоконституционна разпоредба на алинея 2 на член 55А от ЗЗО. А в останалите текстове е описан един механизъм, който осигурява гъвкавост на бюджета, така че
там, където има излишък от средства, той да бъде поет и да бъде прехвърлен там, да където има недостиг от средства. Т.е. парите ще стигнат в бюджета на касата и никой няма да бъде върнат. Това няма как да знаем на този етап. Това ще разберем след 31 август, когато направим анализ на изпълнението към момента на целия бюджет. Тогава ще имаме и по-ясна прогноза какво ще е изпълнението до края на годината, от какви пари за здравноосигурителни плащания по всички параграфи ще имаме и ще разполагаме с тях. Колко горе-долу, как да кажа, над лимит на дейност годишно отчитат болниците? Тоест, свръх предвидения бюджет? Различно е през годините, като за първи път може да се каже, че има някакъв рекорд в надлимитната дейност, като има и една голяма причина за това. Тя е по-късното договаряне на новите цени и обеми на клиничните пътеки, клиничните процедури, амбулаторните процедури, което се случи в началото на годината и допълнителните споразумения с лечебните заведения започнаха да действат считано от 1 март 2024 година. Освен това, някак си подейства и това решение на Конституционния съд, което освободи възможността да се прескочи ограничението в самите индивидуални договори на изпълнителите на болнична помощ. В комплекс с разрешаването на редица нови медицински дейности се получи така, че така наречената надлимитна дейност, ние не сме свикнали да я наричаме такава, тези надвишения тази година са малко повече. Много дълга тема е. Тази година се отпуснаха повече пари за профилактика, повече пари за изследвания в доболничната помощ. Защо се получава това? Ви каня да дойдете на един специален разговор. Накрая за такса рецепта, протеста на фармацевтите, които казаха, ние ще фалираме, ще затворят аптеки в по-малките селища, защото вие въведохте нов ред за финансиране. Колко се пести от този нов ред за финансиране, за който се договорихте с фармацевтите? Преди всичко искам да кажа, че се радвам, че имаше диалог с фармацевтите. Този диалог доведе до това, че ние установихме и утвърдихме един нов модел за финансиране на аптеките, който е много по-прозрачен, по-справедлив. Вече говорим за заплащане не на брой рецепти, т.е. няма да стимулираме съставянето на по-голям брой рецепти. Вече говорим за заплащане на база стоеност на отпуснати медикаменти. Тоест няма значение колко са рецептите. Въпросът е аптеката на каква стоеност лекарства е отпуснала на съответните пациенти. Това е доста по-справедливо, струва ми се. И аз така смятам. И колегите от фармацевтичния съюз смятат също. Затова постигнахме и съгласие по тези текстове. Но така се пестят пари, нали? Пари на касата. Категорично. Така се пестят пари, така и самите аптеки могат да направят също прогнози, точни разчети на какво могат да разчитат като възнаграждение за дейността им по отпускане на тези лекарствени продукти на пациентите. Всъщност тук става въпрос за лекарствата, които касата плаща 100%. Последно се въведоха 54, ако не бъркам, за сърдечно-съдовите заболявания. Всъщност те печелят от тази такса, която вие им давате. Да, в случая таксата вече ще определя. Преди беше 5 лева на рецепта. Преди беше 5 лева на рецепта, независимо от броя на лекарствата, от тяхната цена в една рецепта. Тоест, ако една рецепта съдържа едно лекарство на стоеност 50 стотинки, лев или 2, те получаваха 5 лева. Ако стоеността на рецептата е 100 лева, те пак получаваха 5 лева. Сега те ще получават на база на стоеността на медикаменти, които са отпуснали 15% от тази стоеност, но не повече от 25 лева на рецепта. Тоест, намалихте им печалбата, но пък стана по-справедлив начин на разпределение. По-пазарен ми се струва. Не бих казал, че сме намалили печалбата. Възможно е за някои аптеки да сме намалили печалбата, но категорично това не се отнася за всички аптеки. Със сигурност ще бъде спестен финансов ресурс и затова инициативата за този диалог, за тези преговори, първо започна от Националната здравноосигурителна каса. Радвам се, че колегите от фармацевтичния съюз откликнаха на време и преговорите бяха интензивни и завършиха на време, защото щяхме да се окажем в ситуация, в която дори да ни излизаха по своя воля аптеките на протест, ние нямаше да имаме вече с какво да им заплащаме за тяхната дейност.
А всъщност така улеснихте от... пациентите. Те вече могат, ако примерно три медикамента са в тази рецепта, могат да си ги вземат от различни аптеки. Там, нещо където... повече за пациентите от 1 септември най-вероятно ще влязат в сила новите промени в наредба 4, които ще им позволят да получават лекарствените си продукти в повече от една аптека, дори отделни опаковки. Работим по това, отделни опаковки от един лекарствен продукт да могат да се получават в различни аптеки. Работим се още по този въпрос, но най-вероятно и това ще бъде разрешено. И да могат да ги получават в рамките на 3 работни дни, а не както до сега, в рамките на 24 часа. И накрая, само финално да ми кажете все пак какъв ресурс се спести на касата. Порядък. Десетки хиляди... Около 25 милиона. Около 25 милиона? Да. Добре, поздравления. Все пак вие сте човека, който трябва да мисли за този обществен ресурс, който трябва да се пести, за да може да се влага в лечение и в здраве. Благодаря ви много за този разговор. Останаха много теми. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.